Здравей, България! Андрей Гюров ни е на гости, представител от Продължаваме промяната и Демократична България в коалиция. Здравейте и добре дошли! Добро утро! Здравейте! Ще изпълните ли това условие на ГЕРБ до неделя вечерта да им предоставите списък с имената на министрите, а и на премиера, които бихте предложили втория мандат? В момента се намираме в първия мандат, така че отговорността е изцяло на мандатоносителя да направи стъпките, които счита за правилни. Това, което ние от Продължаваме промяната и Демократична България правим, е в ситуация, в която партията победител не може да даде работещо решение, е ние да предложим такова и, както видяхме, вече на няколко пъти успяхме да постигнем едни доста добри успехи. Първия, естествено, е този, че започна да работи Народното събрание. За разлика от 48-то Народно събрание, успяхме да изберем председател, и то председател, който работи със съответната гаранция за ротационен принцип и с законодателна програма. Това гарантира, че няма да се случат издевателствата с изборния кодекс, които се случиха в предишното Народно знаем събрание. За тях. Обаче... Искам все пак да се върнем на точно този въпрос с имената. Защото ГЕРБ казват, че ще изпуснат влака, че ще изтече техния първи мандат, ако допуснат да го хвърлят в коша като възможност, трябва да са сигурни на 100%, че ще се реализира нещо, което и тях да ги удовлетворява. Не е ли легитимен техния аргумент да настояват за имена сега, за да са наясно? Има ли го Бойко Рашков там, например, или го няма? Сигурно има и други такива детайли, които са важни за тях, но са важни и за вас, за да стане, ако ще има нещо общо. Или за да не стане. Естествено, ние подхождаме абсолютно отговорно в този процес, защото всички виждаме, както българските граждани, така и политиците, че България има нужда от редовно правителство. Така че това, което зависи от Продължаваме промяната Демократична България, ние ще го направим. Процеса на формиране на правителство при нас не е процес на написване на едни имена на един ще лист. Ще предложите ли? Отговорът, който ние даваме, е, че ние следваме процеси. В този процес ще включим всички останали парламентарни партии, започвайки, разбира се, от най-голямата, в разговорите, защото естествено с 64 депутати, които ние имаме, ще очакваме подкрепа за правителство с втория мандат. Това, което виждаме, е, че всички партии казват, че единственият работещ вариант ще бъде с втория мандат. Затова и очите са обърнати към Продължаваме промяната Демократична България. Извинявайте, че това трябва да го уточним. Да. Целта на нашето интервю е и това да уточним. До неделя имена ГЕРБ да очакват ли? Ние няма да следваме линията на ГЕРБ. Това, не. Което ние следваме, е наш процес, който включва три основни компонента. Първо, ние трябва да направим управленска програма, която да казва какво точно трябва да свърши това правителство. Но вашия академик процес, Денков сподели, процес че... е различен от процеса, който задават ГЕРБ и през това разбира условие. Разбира се, че е различен. Ние сме различна партия и коалиция, която има своя подход към решаване на проблема с редовно правителство и по никакъв начин няма да играем играта на ГЕРБ, сваляне на картите и ходове, които се опитват да притиснат втората парламентарна сила за това да направи ходове, които не отговарят на нашите принципи и на нашите обещания, които сме дали към нашите избиратели. Тоест, казвате ли на ГЕРБ, предлагайте си правителство с първия мандат, без да знаете нашите намерения, а след това, ако искате, ни подкрепете, ако не искате. Ние ще следваме нашите стъпки, които сме казали, ясно пред останалите парламентарни сили и пред българските граждани. Те са много ясни. Първо управленска програма, след това разговори с всички парламентарни сили и чак тогава ще говорим за кои са тези хора, които могат да изпълнат тази програма. Абсолютно не логично е в този момент да говорим за лица в кабинет, без да знаем какви са точно задачите, които тези министри кажете ще изпълняват. Честно, опасявате се, че това е капан. Споменахте сваляне на картите, натиск предварително за сваляне. Какво ви притеснява, че би се случило,
ако се съобразите с тях и играете, както казвате, тяхната игра. Кое е притеснението ви в случая? Не искам да слушам за процедурата знамя. Да. Вижте, ние нямаме притеснения от наша гледна точка. Това, което ни притеснява, е всъщност какво ще се случи в държавата. За трети път попадаме в тази ситуация, в която първата парламентарна сила не може да реши уравнението и не може да осигури подкрепа за формиране на правителство. Капан ли смятате, че ще проблем? Това е притеснението от наша гледна точка, е, че ние трябва да направим така, че това правителство не само да бъде избрано, а да може да свърши работа. Не може да имаме едно правителство, което е на безпринципна договорка, следвайки някакъв план, който се задава от първата политическа сила, не можеща да реши своята собствена задача. Другата победа и успех, който успяхме да постигнем в тази ситуация с нашия подход, ние всъщност показахме на президента, че има нужда процедурата от малко повече време и за разлика от първата седмица, в която беше забързан много процеса, сега виждаме, че дори и президентството осъзна, че решаването на тази задача отнема малко повече време. Поставянето на ултиматуми на масата, изискване на стъпки от хората, които водят един открит диалог пред всички български граждани, не е нещо, което помага в решаването на сложната задача. Да забравим ли това, което си говорихте онзи ден на лидерската среща? Това точка ли е на изречението ГЕРБ и Продължаваме промяната? Разговарят и по имена, и по приоритети. Вчера от ГЕРБ директно ви обвиниха, че имате формално отношение към сближаването. Иначе уж демонстрираните общи усилия да има редовен кабинет. Както казах, ние водим открити и конструктивни разговори с всички парламентарни сили, включително и с ГЕРБ СДС, защото във втория мандат, ако трябва той да се реализира, ние трябва да получим подкрепа от тези партии. Но това най-вече от ГЕРБ, нали така? Там зависи дали ще се случи в крайна сметка реализацията на този мандат. Но той трябва да стане по начина, по който това ще бъде отговорно към държавата и по заданието, което ние сме дали. Ние сме го казали много ясно от самото начало. Няма да участваме в правителство мандат на ГЕРБ и няма да правим коалиционно правителство. Да, в тази рамка ние сме отворени на разговори, за да уточним както законодателната програма, това вече се случи, така и управленската програма. Кажете обаче, господин Гюров, с това послание, с което тази сутрин излизате по телевизията, няма ли да дадете аргумент на ГЕРБ да отидат към план Б, достатъчно мотивиран аргумент, че вие не желаете сближаването така, както са си го представили най-малкото те, и вашите избиратели не са ви пратили с мандат да доведете преговори до ситуация, при която да имаме ГЕРБ, ДПС, БСП, ИТН. Тоест, те да си правят каквото си искат като вариант без нас. Не знам дали е удовлетворяващ отговор за тези, които са гласували пък за вас. Тези, които са гласували за нас, вярват и разчитат на това, че ние ще спазим нашето обещание, което повторих вече в началото. Да. Така че във всички случаи ние си спазваме обещанията, които сме дали към нашите избиратели. Отговорността в момента е в първата политическа сила да предложи формат на кабинет. Естествено, те имат различни варианти. Виждаме обаче, че както първата политическа сила, така и останалите парламентарни сили виждат единствена добра възможност за развитието на държавата в реализацията на втория мандат. Затова и ние полагаме усилия да водим този конструктивен и открит разговор. Но няма ли да им дадете аргументи да вървят в друга посока? Вчера чух и академик Денков, който каза, другите алтернативи не са по-добри. Другите алтернативи са това, за което говори Виктор. Или да продължи да управлява президента. Това са или нови избори, разбира се. Точно за това ние правим и тези крачки, които в никакъв случай не са комфортни за нашите избиратели. Самото сядане с ГЕРБ на една маса в момент, в който те не са дали индикации и сигнали, че са готови да променят начина, по който виждат усвояването на властта, за нас носи негативи сред нашите избиратели. Има и голям контингент български граждани, които са искрено притеснени от връщането на ГЕРБ СДС във властта. Въпреки това, ние
виждаме каква е ситуацията в момента, как избирателите са подредили партиите и търсим вариант, в който можем да дадем един по-малко лош резултат на българските избиратели. Може ли съвсем конкретно? Това е някаква ваша специфична хореография. От една страна да демонстрирате желание за търсене на мнозинство, от друга страна да правите всичко възможно да не работите за такова. Или обвинявате ГЕРБ и казвате, ами те търсят нови и нови поводи за нови и нови условия. Каквото беше това, например, с списъка с министри? Кое от двете? Ние се намираме в една ситуация, в която има липса на доверие между основните политически сили в българския парламент. В тази ситуация не можем да имаме едно устойчиво коалиционно мнозинство и това го виждат всички български граждани. За това трябва да се правят стъпки, за да се намери нов работещ вариант. И това, което предложи академик Денков, е правителство с мандат на управление около година и половина, 18 месеца, в който да могат да бъдат решени най-важните въпроси. Ако преодолеем тази политическа криза, ако успеем да вкараме държавата в един коловоз, който да излезе от тази ситуация, в която се намираме, например, работещ бюджет, за който ние толкова много настоявахме и в предишното Народно събрание, това вече ще даде възможност политическите партии да търсят и други варианти. Хората си задават въпроса, някой от тях, дали не тъкат и други преговори в момента, между първите и вторите. Различни от тези, които заснехме. Да, гаранцията, която ние сме дали винаги към нашите избиратели, че ние ще бъдем открити. Това, което се случва на преговорите, това, което говорим и при вас и това, което виждате отразено в медиите. Има ли други преговори? Така че други преговори в момента няма. Ние работим усилено за това да предложим работещ вариант със втория мандат. Има обаче едно мълчание. И то много така оглушително се чува. Това е мълчанието на вашите коалиционни партньори от Демократична България, Христо Иванов, Атанас Атанасов, те изобщо не само присъстваха на лидерската среща. Не сме чули и след нея техни коментари. Има ли причина за това? Каква е тя? Причината е много проста. Ние имаме формат на взимане на решение в нашата коалиция. Той е в председателски съвет, представен както от лидерите на Продължаваме промяна, така и на Демократична България. В този формат се взимат решенията за стратегическите стъпки и те след това се поставят на гласуване от националните органи на отделните партии в коалициите. Това е процес, по който ние вървим безотказно и който следваме. Така че хем нашите избиратели да бъдат сигурни, че няма да отстъпим от нашите обещания, хем да можем да намерим най-правилния път към формирането на правителството. Защо краткият отговор на този въпрос? Защото в момента топката е в полето на ГЕРБ. Те са мандатоносител. Като партия победител на изборите трябва да предложат правителство. Ако първия мандат не успее, каквито заявки чуваме както от ГЕРБ, така и от останалите политически сили, вие проследихте консултациите при президента и видяхте, че нито една от останалите партии не заяви, че ще подкрепи първия мандат. Така че, когато този мандат бъде изчерпан, ние работим в момента усилено за това, като се връчи втория мандат, ние да бъдем готови с програма, с състав на правителство, което вече е съгласувано като програма и цели с останалите парламентарни сили, за да може в краткия срок, който предвижда конституционната процедура, да решим тази задача. Как приемате коментарите, че ако не сте били вие до сега с Христо Иванов, ГЕРБ щяха да се разберат? Оставам на вас да коментирате и на политическите анализатори. До момента не виждаме никакво различие в посоката в коалицията, така че си следваме път. Едно и също говорите и мислите и вие, и Демократична България. И тези, които говорите, и тези, които мълчат. Ами ако погледнем какво се случи в 48-то Народно събрание, ние тогава не бяхме коалиция и въпреки всичко нямаше коалиция или мандат на управление с подкрепата на Демократична България. Мисля, че това отговаря на вашия въпрос. Имам и един такъв въпрос. Ако се стигне до... Връщам към първия вариант, макар че според мен се отдалечавате от него, но ако се излъчва общо правителство, или не общо правителство, а правителство, което събира подкрепата и на вас, и на ГЕРБ, ако е по-правилен иска за така. Така е по-правилен, да. Как ще се лимитира отговорността и властта? Как ще си разделите властта? Разделите ли си властта или вие искате цялата власт с тяхната подкрепа? Нашата цел не е първо да сме във властта, това не е само цел.
И по никакъв начин не говорим за разделяне на властта. Ние казахме много ясно, че ще поемем отговорността при липсата на друго работещо решение, при трети пореден случай и невъзможност на първата политическа сила да излъчи правителство. Ние ще поемем тази отговорност с ясна програма, ясен срок и съгласувано с останалите парламентарни сили. Управленски решения ще могат ли да вземат някакви тези, които биха ви подкрепили? Ако решат да ни подкрепят, механизма, който е работещ за контрол на изпълнителната власт, минава през Народното събрание. Вариантите през комисиите на Народното събрание, парламентарен контрол и държането на мнозинството в Народното събрание е един много сигурен механизъм за упражняване на контрол върху изпълнението на точно тази управленска програма. Добре, и тя е гаранцията това за това, че няма да има отклонение в едната или в другата посока. Тоест, когато имаме съгласувана управленска програма, ако правителството види, че не получава необходимата законодателна подкрепа за изпълнението на тази програма, то може да подаде оставка. И от друга страна, ако оказалите подкрепа виждат, че правителството се отклонява по какъвто и да е начин от съгласуваната управленска програма, тогава може да свали правителството или да го бламира с законодателни мерки в Народното събрание. Така че контрола между изпълнителна и законодателна власт работи много добре. Това е необходимото нещо, за да се възстанови доверието между политическите партии в парламента. Само че Бойко Борисов онзи ден ви каза директно. Това са естествените механизми, по които функционира властта в една парламентарна република. Това не е бонус. А ако искате от тях подкрепа, ще трябва да има нещо повече от това. Механизми за управление, механизми за взимане на решения. Връщам ви към една стара реплика на лидера на ГЕРБ, който каза да подкрепя без да участвам и без да контролирам. Защо? Ами защото вече три пъти тази политическа сила не може да даде решение на българските граждани. Ние всички виждаме в каква криза се намира държавата. Ние наближаваме средата на годината без работещ бюджет. Ние изпускаме последния влак за Шенген и за еврозоната. Разбирате, поколения българи са работили за това България да бъде част от Европейския съюз. За съжаление, тя не може да се интегрира напълно. Най-голямата трагедия, която може да се случи и за нас като поколение, е да видим, че България се разделя от Румъния и Румъния влиза в Шенген, а България остава в периферията на Европейския съюз. Това са все неща, които принуждават всички политически сили, особено тези, които имат евроатлантическа ориентация, в момента да гледат в една и съща посока и да използват механизмите, които парламентарната република им е дала. Накрая с усилията и на едните, и на другите няма ли да стигнем точно до там? Например, до разделянето ни с Румъния. Няма правителство, няма парламент, остават неприети законите, нови избори. Ще стане и четвърти, и пети път, в който първите няма да успеят да направят правителство. Кой печели? Точно за това са нашите усилия, за да можем там, където първата политическа сила не може да даде работещи решения, да го направим ние и да започнем наистина да решаваме тези изключително важни наложителни въпроси, които не могат да бъдат отлагани във времето. Искам да ви много така, че наистина, да ви задам. Трябва да има отстъпки от двете страни. Не може да има бонуси, но трябва да има отстъпки от двете страни. Само че вие искате контрола им върху властта да е през механизмите на парламента, нещо, което всяка опозиция си има като възможност за контрол, а пък искате подкрепа като за съуправление, без обаче достъп и излъз до властта. Това е ситуацията, в която се намираме. Тя не е хубава, това не е добър вариант. Това е най-малко лошия вариант, който не само ние, но и останалите сили в парламента виждат на този етап. Не случайно всички се обръщат към Продължаваме промяната Демократична България с очакване да се състави правителство. Ние правим всичко възможно това да се случи. Един директен въпрос, ако не може да ми отговорите, кажете, не се опитвайте. Искате ли да смените главния прокурор Иван Гешев и очаквате ли ГЕРБ да ви подкрепят в това? Това, което ние искаме да направим със сигурност, е дълбока реформа правосъдна. Това минава през конституционно мнозинство. Естествено, приемането на наказателно-процесуалния кодекс, който предвижда механизъм за контрол върху главния прокурор, е абсолютно задължително и една от първите мерки, които трябва да се случат в едно работещо. Искате ли да приложите механизма конкретно върху сега действащия главен прокурор и разговаряте ли персонално за него с ГЕРБ?
Не разговаряме персонално за това. Естествено, още от протестите 2020 година, знаете, че тогава имаше заявка за няколко важни неща, които трябва да се случат в държавата, за да може тя да поеме по нов път. И тя е ГЕРБ, СДС да бъдат изолирани от властта за известен период от време, докато спечелят отново доверието на българските граждани. Прокуратурата да бъде реформиран. Това са две основополагащи неща, които трябва да се случат, за да може да, държавата да поеме по нов път. Така че това е на масата задължително, но тук не става въпрос персонално. Това не са въпроси за Иван Гешев или за Бойко Борисов. Това са въпроси за начина, по който нашата парламентарна република работи и как трябва да работи тя. Той лично го приема заради това. Лично го приема и може и да реагира по съответния начин. Еми тук, като в един един сценарий на Станиславски, има една пушка, дали ще гръмне, нали, трябва да видим във всеки един момент. Тук е много важно да разберем и каква е искреността на хората, които заявяват, че са готови да подкрепят една правосъдна реформа. Вие виждате, ние говорим за правосъдна реформа и за управление отговорно. В същото време двама кмета на ГЕРБ правят така, че Пловдивския панаир да отиде в ръцете на един частен интерес. И това във времето, в което ние говорим за това да има отговорно управление на държавата. Така че наистина трябва да видим къде е искреността на всички политически играчи, дали това са капани и подвеждащи ходове, или наистина имаме решимост да работим в тази посока. Вашата оценка за искреността каква е? Единственото, което оценяваме, са не думите, а действията. Когато видим тези действия, ние ще ги оценим и ще ги подкрепим в тази посока, независимо дали те стават с първи, с втори или с трети мандат. Така че гледайте действията, а не думите на политиците. Ами това мислим и да направим. Благодарим ви, Андрей Гюров. На този етап, чисто за новинарския поток, отговора е не. До неделя няма да представите списък с министри. Благодарим ви, Андрей Гюров, депутат от групата на Продължаваме промяната, Демократична България.